Няма вода да го измием. Няма съда. И от любов и от омраза не можах да се опазя, но по-силна съм от тях. Да греша не ме е страх. Ако си падал веднъж летял си, мога пак да го направя. Само нещо запомни, не дей ме съжалявай. И където и да идеш, ще се молиш да ме виждаш, но не ти принадлежа. Пак куки. Аз си куки тук направо. Към научен гел. Виждаш ли го къстил Бербер? Е там горе, виждаш ли? Ага. Измилева е там. И каквото причиних си, всичко то самата ти си. Парнах се. Давай! Цялото за Испания! Кючека към Сомалия! В началото разбирах кючека към Сомалия. Зеленина навсякъде тук. Ама там е Там има пак, на места е супа, ама... Тук вече пасел Маритима, това е научния живот на Балма. Петък, събота и неделя праща. Поздравяваме избрания, чека към Сомалия. Хайде да отпуснем коланните, да покараме мадамите. Нека поздравяваме избрания, чека към Сомалия. Пак и яхтите, тук хич няма яхти. Сега ще отидем, като стем от Порто Пища закарам да видиш богатия квартал. Може документи, нали? Личната ми карта? Да. Що? Ако да спрат. Да. Много ясно, че... Чака рага. Всичките диджеи, чал да корифеи, младе му поздравяват, хич не му прощават. Емо е скаличката, на масата душичката, цялата компания слушат към Сомалия. Аз като дойдох бяха бяло и черно и аз се шашнах към ченгета, край хванаха дъна. Аз нямахме право да се. Хайде да покараме мадамите, нека поздравяваме избрания. Чека към Сомалия.